Така, здравейте на всички! Както обещах, следващото видео ще бъде на тема как да инсталираме операционната система. От миналото видео вече подготвяхме флашката с операционните системи, показва ви по какъв начин става нещата. Сега е време да ви покажа наистина как стават на компютъра. Преди обаче да започнем с инсталирането, трябва да поговорим за няколко неща. И така. Първото, което се сещам да ви кажа е, ако имате кутия, която може да отворите капака и да смените диска, примерно ако диска ви е прекалено малък, искате по-голям, вече не може да съхранява. Примерно 120 гигабайта, ви е точно една операционна система с апдейт. И какво правим по-нататък? Повечето неща, които се съхраняват или в документи, или на декстопа, и те се трупат в C-то, т.е. на хард. И нямате място за втори хард диск. И решавате, че трябва да ви вземете по-голям. Отваряте кутията, махате капака, махате кабелчетата, сега ще покажа и това, и слагате с нов хард диск. Това е един вариант за кутиите, за лаптоповете. Не ви карам да отваряте лаптоп. По-добре го занесете на място, където сервис, където може да ви направи това нещо с съответното заплащане. И така. Кога се тръгне да се преинсталира нещата, трябва да внимавате с следните изисквания. Първо, кога се стартира, тук долу ви излизат някакви числа и букви, примерно F1, F2, F5, F9, DEL, TAP, и ви докато вземете почетите, всички те изчезват. Това са така наречените служебни клавиши, които ги има и на клавиатурата. Ето, те са тук горе. С тях може да управлявате BIOS. BIOS какво е? BIOS е на един чип, който е вграден вътре в самата дъна платка. В него е записана някаква информация, която контролира всичко на компютъра. Не процесора, а компютъра като цяло. И сега, когато тръгнете да инсталирате операционна система, в някои случаи се изисква вие да влезете в този BIOS. Ще ви покажа на моя компютър как изглежда BIOS-а, и да кажете от кое устройство да се компютъра да чете операционна система. Какво имам предвид? Когато е хард диска ви е на компютъра, той е включен, вкарвате флашката в на UBS порта, и когато включи компютъра, и компютъра казва се, имам на хард диск операционна система, имам на флашка операционна система, от коя да се взема операционна система да тръгне. В този случай влизаме в BIOS-а и му казваме флашката в менюто на BIOS-а трябва да намерите едно горе в лентата с име BOOT. Като видите на него, ще видите и ще ви покаже всички възможни устройства, които компютъра разпознава. Хард диска, флашката, еди какво си, така, ако има други така. И ви трябва да направите така, че операционната система на флашката да се направи на първо място. То пише отстрани с плюсче нагоре, или просто му казвате и постепенно го качвате нагоре. В момента, в който го качите нагоре, за да излезете от BIOS-а, там служим F10, F12, или просто натиснете Save и излез, той ви каза сигурност и ви му казвате да, так, и той автоматично ще влезе в флашката ви, където качихме процента ми, и оттам ще започне да преинсталирате компютър. Сега ще ви покажа как става това нещо на лице. Ще ви покажа първо BIOS-а на моя компютър, какви са
бутончетата, ви трябва да се найти на вашия компютър. Ако сте запознати, няколко пъти рестартирайте компютър и внимателно се сръвтите, внимавайте кои са клавишите, които ви трябва. При мен са F1, да продължава на F5, BIOS, не, F5 диагностика, F2, BIOS, F12, бутване и така нататък, така че аз си ги знам предварително нещата. И така, горе-долу, следното. Ами да почваме. Сега ще наглася камерата на по-близко да видите нещата. Аз ще се махна от това, за да може да виждате по-добре. И така. Нагласаме си нещата. Така. Имаме всички предпоставки за работа. Сега. Първото нещо, което трябва да направим е следното. Да вземем флашката, да я сложим в USB порта, откъдето ще качваме. Така. Харда не го барате, той се е вътре в кутията. На него ще правите инсталацията, така че той ще си остане там. Но ако искате да го махнете, ето ви един хард диск. Пиновете за SATA и за гравът. Смените просто кабелчета, слагате го на мястото и готово. И така, да го включваме. В момента, в който ми излезе надписа на моя компютър Hewlett Packard, ето аз натиснах F2, за да мога да ви покажа BIOS-а. Ето това ми е моя BIOS. Така изглежда нещата на този компютър. Сега при вас може да изгледа по друг начин. При мен е това. Какво има на него? Значи, системните неща. Дата, да се промени датата. Системната информация. BIOS-а, коя е версия. RAM-та. Процесора, името и така нататък, и така нататък. Ето го, boot менюто и са ми дадени тези опции. Значи може от CD, т.е. дискета, от хард диск, от FOPD устройство и от флашка. Те са ми дадени автоматично, аз съм го дал тук. На този BIOS нещата са малко по-различни, тъй като той е серверен тип и тук мога да изключвам всяко едно от тези устройства от метките и да му казвам само от това да се взема операционна система, никой от друга и така нататък. От следващото пък драйверите, ето тези драйвери, понеже дъното имам 5 слота за хард диска, т.е. мога да сложа 5 хард диска. Всеки един от тези слотове мога да ги активирам и да сложа. А в момента, ако сложа отметка на някой от тях и там няма никой, то ще им даде грешка, че в SATA или кой си номер няма никой в момента, той е активен и ми дава тази грешка и така нататък. След като вече знаете ви как изглежда бутва и излизате, ще изляза от бутването и ще направя директно, ще кажа кой е номера на... При мен е бутването е 12. Ще изчакам паса заради. Той се рестартира. Ето, горе тук е темп лези. И така. Ето нещата, което... Първото нещо, което той ми дава. Ето го. Първото ето тук. Първата звездичка е, това нещо е хард диска, който в момента е включен на вашия компютър. Ето тази втората звездичка е UBS Device, т.е. на второто място ми е операционна система на флашката. От което? Сега аз му казвам ето така и искам да се инсталира операционна система от флашката. След като съм го маркирал, Enter. Така. На мен ми за две грешки, това не се притеснявайте на вас да видят. Едната ми грешка е, че един от портовете на RAM-та ми е изгорял, а другата, че този компютър имаше предварително два големи по 3 см дебели вентилатора, един ми изгоря и понеже те са вързани и той си ги търси с някакъв начин, аз ги махнах и съм сложил
RGB, така да светят газарски, деца вика. И сега, ето ми ги двете неща, които ми дадат долу. F1 да продължа, а F2 да вляза BIOS, F5 за диагностика. Ако нещо не съм, нещо паметта не ми е както трябва, няма нужда. Аз стискам F1 и продължаваме. Зарежда се, минали път ви показах, ето тази програма VNToy, на която е инсталирани ето тези. Имам две операционни системи, ето ги. Първото и второто са Windows 10 Pro, версия 21H2 на български и на английски, и следващите са 3 и 4 са Windows 11, 22H2 версията на български и на английски. Тъй като мой компютър, ако реша да инсталирам операционна система на Windows 11, ще ми даде надпис: съжалявам, не може да ви инсталираме операционна система, тъй като вашия компютър не поддържа съответните параметри за качване на операционна система, и така че съжалявам, няма да може да стане това нещо. Няма никакъв проблем, съгласен съм с това нещо. Искам да ви покажа Windows 10, той е в момента на лице и ще го направя на български вариант. Показах ви минали път във видеото как да си ги намерите, как да си качите. Ето това е програмата VNToy. И му казвам, след като съм избрал вече на български, казвам Enter. Излизам ми 3 менюта, избирам нормално бутване и чакаме да видим да се зареди. Имайте малко търпение като цяло. Някой път нещата стават бавнички и така нататък, но по-добре бавно и сигурно, отколкото да не стане. Надявам се, че този път ще стане. На едно от видеята, които правих, първо беше обърната камерата и второ трябваше да се чете от лево на дясно и така нататък. Ето, стартира се и този път имам късмет. Този път стана нещата. Така. Надявам се да стане и този. Ето, това е същинската главна страница на самата операционна система, инсталиращата програма на Windows. Ето ги на български език, на формата и така нататък. Казвам напред. Сега тук има една опция. Поправи вашия компютър. За тази поправка, ако мислите, че може да поправите нещата, направете го. А препоръчвам ви, ако сте направили сериозни грешки и всичко е объркано и така нататък, просто си направите частен инсталация. По-малко време ще загубите при инсталация на ново, отколкото да поправите нещата. Казвам инсталирай на ново. Така, следващото. Ако имате лицензионен ключ, който сте го купили, въведете го тук и казвайте напред. Аз не разполагам с продуктов ключ. Така, от менюто избирам си коя версия искам, дали е Home домашни, дали е образователна, Pro и така. Казвам Pro, напред. И така, приемам лицензионните условия на Microsoft. И сега, ето тези две неща, какво за първата настройка е инсталирана, Windows е запазване файловете, настройките и приложенията. Всичко, което сте инсталирани, само ще поправя операционна система, без да бара всички файлове, програми и така нататък. Персонализиран, инсталиран само на Windows, изцяло чист. Така, сега виждате ли тези неща? Първото, в момента, в който се инсталира операционна система, автоматично се прилагат такива дялове. Резервна система, основния, където е качен, и възстановяване и така нататък. Това са неща, които той си ги дели. За да бъде чиста инсталацията, трябва всеки един от тези дялове да бъде изтрит. Ето. Дяло едно изтрит. Така. Продължавам и този. И този. Така. Трябва да получите ето това. Само един дял. Ако видите, че тук примерно е 1 терабайт и искате го да нацепите на 2 и така нататък и така нататък, били на 3, ето този отдолу, където е с слънчицето, създаване, ето тук ви дава размера, ето това нагоре,
може да вместо седмица аз му да му кажа примерно две. Ето така. Така. И приложи. Така, сега отказвам, защото има си някакъв капацитет на разделяне. Ако беше примерно тук 1 терабайт или 500 гигабайта и нещо такова и така нататък, мога да го взема по 250, но той в момента хардиска ми е точно 75 гигабайта. Абсолютно никакъв, нищо не мога да се направи, освен да се качи операционната ми нещо друго. Но на мен за целта ви, която ви показвам в момента, не ми е нужно тези работи. След като сме го оправили нещата, казваме напред. И започва ето това. Копиране на файловете, подготовката, инсталиране на компоненти и като завърши ще ви покажа нещата. Така, не бързайте да махате флашката. Флашката се маха, ще ви кажа кога. Всичко трябва да се даде по реда си. Така че внимавайте. Не е кой знае колко сложно. Горе-долу цялата процедура, така както съм забелязал нещата, е около 35 до 40 минути. Имам предвид от самата подготовка да сложиш хардовете, да оправиш, да разделиш, да ги компактоваш, да ги настроиш, да ги генетизираш и така нататък, да стартираш, да кажеш на апдейтите, защото в момента качваме някаква версия, която съм я правил преди, примерно, миналата година. От миналата до сега, примерно, са качени много апдейти, така че де-факто след инсталирането ще има още малко работа до конфигурирането на всичко. И резолюциите на монитора, драйверите за видеокартата, трябва да си сложите, почти всичко, което трябва да е това, но основното, което стъпвате е операционната система. Може да направите сега тези настройки, обаче малко няма да ви се получат, ще ви покажа защо. Когато стигнем до крайния резултат, тъй като стигне до завършване и рестартиране, ще иска и други неща. Ако си мислите, че е много лесно, лъжете се жестоко. Бавно и спокойно се работи и така. Всеки може да види в YouTube хора, които са показали как се прави това нещо. Мисля, че не съм сгрешил, като ви показвам и от моя страна. Може нещо да съм пропуснал, със сигурност. Може и да не съм пропуснал. Може да съм ви показал нещо, което други са пропуснали, което ще ви трябва. Става бързичко. 30%. Така, сега. Предишното видео, когато го правих, не стига, че беше обърната камерата обратно и казах, че са чете от дясно на ляво, но там се появиха и възможни грешки, които може да ви се появят на вас. Примерно, слагате харда, той е вътре в кутията, нали? Вие няма да го махате, може да сложите някой друг. И като тръгнете да инсталирате, компютъра да не го разпознае, да го няма въобще. Друга грешка, примерно, да не тръгне операционна система от флашката. Имаше още няколко неща, такива, които ми се случиха миналия път и се чуя дали да го пусна това видео от гледна точка да видите грешките, не това, че е обърнато обратно, но беше малко с лошо качество, но мисля, че основно ще може да погледнете какви варианти може да се случат. Да, грешки колкото щете. Примерно. Върви идеално точно, изведнъж цък, нещо се случва и пак наново. Машина е, по всяко едно време може да спре тока. Ай, това имайте предвид. Спре ли тока, нещата се объркват. Когато тръгне да се апдейтва, нямате търпение, изключите компютъра, може да прецакате харда. И това ми се е случило и трудно за управление. Варианта е наново преинсталиране и всичко се губи вътре. Така че, де-факто, имайте си това предвид. Помислете внимателно за какво става въпрос. Колко е голям харда? На колко ще го деля? Ако се случи нещо с харда?
Примерно харда ми е 500 гигабайт. Ако го разделя на две и този хард се прецака и в едната част имам операционна система, както да е, а в другата част имам документи, файлове и така нататък, неща, които ми трябват и харда се прецака целия, отива ви вашата документация, там филми и други неща, които ви трябват. Помислете. Мисля, че е добрият вариант. 500 гигабайта за операционна система и там нищо да не се бара. Този хард остава сам за него, а да се качва нещата, когато правите нещо на десктопа, на документи, на снимки и така, те иначе се съдържат на операционна система. На този диск, тъй като като операционна система се вижда папки, музики и други работи и в тях, ако ги съхранявате, се едно качвате нещата на харда. Препоръчвам ви да имате второ гнездо или трето, то е гнездо да имате втори, трети диск за тези гнезда, ако имате достъп, т.е. дъното да ви поддържа още няколко хард диска, препоръчвам да имате още няколко такива и в тези дискове да съхранявате вашата документация, филми, музика и всякакви други работи, които са ви важни, а от операционната система да има само операционна система и програми. Абсолютно друго нещо. Защото може да се прецака. Хардовете, които ги ползвам, са... не са от най-бързите. Вече има и други по-бързи хардове. SSD-та не са на механически части. Или пък M2-та. Имам една такава тема в канала си. M2. Само че като текст не съм правил инсталации на за M2. И така, M2-то е една плочица. Аз някъде имах тук край мене, но сега в момента не мога да ви я покажа. Имам една компютър основния си, но тя е само за съхраняване на данни. Така е направено. Така че имайте това предвид. А, докато си говорим, ето вече стана 97%. Тоест вече сме готови почти до края. Една част от цялата работа вече приключва. Но не сме, но 100% всичко е приключило. Така. Последната стъпка ще ме накара да се рестартира компютъра. Може ви да му кажете да рестартира, може и той сам да се рестартира, ще видите. А да, и още нещо. Преди да почнете да инсталирате, гледайте компютъра да е включен в интернет. Дали е Wi-Fi, пръчка или кабел, гледайте да бъде включен. Защото ще си поиска някакви неща и той няма да ги... Ето това рестартиране за 10 секунди. Сега идва един не особен приятен момент. На мен няколко пъти ми се случи, направо пообяснях. В момента, в който рестартира компютъра, ако не ми тръгне иконката в началото на операционната система, та вкарва в един кръг и започва отдолу да се едно за зареждане и върти така около 7-8 часа и накрая ми казва, съжалявам, не можем да инсталираме операционната система и айде, всичко наново пак. Сега, при мен, понеже дигречките трябваше да продължа с F1, така при вас няма да има такива работи, продължавате по план, е това зареждане. Сега, тъпките тук са следните. Трябва да подготви всички устройства, т.е. след като има операционна система, трябва да подготви драйверите, рамта, видеокарти, други устройства, примерно слушалки, камери и всякакви други неща, които са включени към него. Не да си слагат драйверите, той вече е с драйвери. Ще видите, като излезе този надпис, надявам се. А може и да забие. Да, има и такъв момент. В момента, който върви еврит, бум, забива и край до тук. И блокира мишка, клавиатура, всичко. Ето това, подготовка на устройството, стартиране на услуги. Надявам се да стигне до последната стъпка.
Понякой път се иска много време, поиска някой път става бързо, никой не знае колко. Ако имаш някакво, ето подготовката на устройство, ако имаше да бяха направили Microsoft отстрани процентно съдържа, такова като процент, колко от всичко в момента върви, ще бъде много полезно. А, ето и подготовка на устройствата. Я, сравнително бързо става. Изненадващо за мене. По някой път ми прави номера, но явно за вас в момента, дед го прави това видео и реши да да поработи малко по-бързичко. Така се каже. Не се отчаивайте. Той си знае работа компютъра. Ако всичко правите както трябва и го направите, значи съм ви помогнал. Значи работата ми е не отишла на вятър. Така че това е целта. Да си помагаме. Кой каквото знае, помага на други и той се научи. Няма хора, които не се раждат на учене. Всички се учим с времето. Е, това подготвяне е много дразнещо. Казах ли, може да трае доста дълго време, може да стане много бързо. Може да оставите, когато го правите това нещо, може да го оставите на една страна и да отидете, да хапнете, да пините и така нататък. Не, има предвид навънка, просто да седите на едно място, вместо да се седнали на стола и да го чакате, да се подпрете главата и да почвате с крака да знервниче и така нататък. Ама, айди по-бързо, че нямам време и така. Ай, аз сега седя от зад камерата и чакам нетърпеливо да продължим по-нататък да ви кажа нещата, но нямам друг избор. Искам да го направя, правя го и чакам резултат. Ай, това е най-гадното нещо, което няколко пъти ми провали цялата работа. Върви всичко нормално и точно този момент тук подготовката преди стартирането на... Има предвид, когато компютър е готов, нали като включите компютъра, накрая ви излиза една картинка, въведете парола или просто влизате в нея и тази картинка с Windows лента, с инструментите, всичко и така нататък. Ето до този момент е изнервващия вариант. Подготвяне? Какво подготвяне не знам. И тук може да ви върти часове наред, до изнервяне или до блокирване. Върти и изнъж спира и до едно място и така остава. Ни клавиатура, ни мишка, нищо не работи. Компютъра продължава да си върти. Виждаш се, че работи абсолютно обаче нищо. Само работи. Какво работи, не знам. Всичко е заспряло, умряло и така нататък. Компа е умрял. Има първито умрял от подготовката и до тук спира. И така да върти в няколко часа или повече и накрая ти казва нищо не става и като блокира и тотално почвам да изперквам всякъде. Защото труда ти отива под дяволите и нещата, които са си чакало, не става. Снощи инсталирах Windows 10 на моя компютър, имаше някакъв проблем чиста. От началото на инсталирането до крайния резултат, до апдейтването, до новите версии, до драйверите, всички програми, лицензии, синхронизация с имейлите, паролите, всичко и т.н. Горе до цялата работа ми излезе 3 часа. Значи това има предвид.
Имайте търпение за цялата работа. Решавате да го правите, имайте си го търпението да свършите нещата. От началото става так, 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 тъпка по стъпка, едното следва другото, третото, петото рестартиране, пак наново, пак включва, пак правене другото, следващото, подготовка и така нататък до крайния резултат и апдейти, говоря и за апдейтините. На Microsoft апдейта всичките неща, там влизаме в настройките и глупостите и така нататък. Така че де-факто има много неща, които след инсталирането на операционна система и накрая целият резултат, накрая като е готов, рестартиране последно, виждате, че всичко работи, шатдаун, изключване и сте доволни от резултат. Всичко останало друго, ако... А, иска да кажа предварително и още нещо, забравих още в началото. Когато тръгнете да преинсталирате нещата, ако харда се още работи и имате достъп до него, вземете си, приберете всички файлове на една флашка, каквото е нужно, така нататък. Прегледнете го предварително. Това не ми трябва, това ми трябва, това не ми трябва. Това, което ми трябва, съберете го на едно място. Вземете, копирайте го и сложете на една флашка. И ще го имате после за новия компютър да си ги сложите обратно. Забравите ли тази стъпка, с Богом на нещата. Няма връщане назад. Така че да знаете горе-долу нещата какви са и после, след като направите... А, той да вземе, че да стане. Леле, какъв късмет. Адано, ай да не дърпаме дявол за опашката. Така, може и да стане... Има ти късмет. Така няколко пъти ето това рестартиране. Аз го ставам нарочно. Не съм махнал флашката. Има и преди това предвид. Ще ви кажа кога трябва да я махнете тая флашка. С операционната система. Надявам се, че това е първото стартиране на операционната система като цяло. Да видим дали сме се справили. Да се довърша мисълта за операционна система. След като направите всички настройки и другите работи, след като го конфигурирате, след като вече е готов, вече тогава може да се качите файловете от флашките на съответните дялове, ако харда е разделен или на другите хардове. А като казах, ако имате няколко хард диска, и това забравяй да ви кажа още началото, ако имате няколко хард диска, изключете ги от кабелите. Сега, за компютри, които имат кутии, лесна работа. Отваряте кутията и внимателно откачате кабелите за захранването и за SATA. И оставате само този диск, който ви е операционната система. Ако сега проблем, имате 2 или 3 хард диска и не знаете кой е операционната система. Хубаво е да вземете лепинки, такива залепващи лепинки, да се сложите по една лепинка и да кажете, това е операционна система, той винаги е C. Така се го кръстили, няма друг избор. И другите, като ги видите в устройството, може да кажете D и така нататък. Това е улеснение. Ако имате повече хард дискове, които кутията ви виждате и не знаете кой е операционна, трябва да играете на слуги. Тоест, махате кабели на един хард диск, пускате компютъра. Виждате, че имате пак операционна система, защото се зарежда, имате това нещо. Добре, изключваме го, като отворим кутията, махаме вторите кабели на втория хард диск. Ако пак включваме компютъра, включваме наново и ако пак се стартира операционна система, значи и последния диск е операционната ви система и може да го сложите лепинката и да му кажете C и да пишете OS, операционна система и ето стъпка по стъпка. Това забравя да ви кажа и това е много важно. Сега за лаптоповите там нещата няма как да стане работа. Те гледат как по-малко място да вземат с повече капацитет. Т.е. следователно сигурно ще имате един хард диск с всичко вкарано в него. Така че това. Моите съм ги сложил по една лепинка отгоре и знам, това ми е хард диска, това ми са единия хард диск за филми, другите ми са за работа и така нататък, трети наско и така всичко се знае. Ако нещо, когато стартирам компютъра и ако не го виждам в
иконката, съответния диск означава, че този диск нещо е му има и трябва да се поправя. Такъв диск вече ми се прецака. Махнал съм единия. Сега ще видя какво мога да направя. Дали мога да го отключа, дали мога да си взема нещата отвътре. Ако нещо не става, май трябва да се сбогувам с него и да го фръка в тази боклук. Така че имайте това предвид. Правете си архив, така го казвам аз. Правя нещо и на две места, или поне едно на флашка, и това, защото знам и флашките също се развалят, влизат къде ли не в кой компютър на някой друг и така нататък. Някъде може да фаните вирус, той не ви позволява, казва, не може да ви пуснем да отворите флашката, защото трябва да бъдете форматирана. Бум, какво правим сега? Ако го имате някъде друго на компютъра за съхраняем файла, добре, няма проблем, ще рискувам, ще форматирам флашката наново и после от компютъра ще си ги взема обратно. Обаче, ако съм качил всичко на флашката, а пък на компютъра съм го изтрил и флашката не работи, трябва да се форматира. Оп, грешка. Какво правим? Нищо. Почвате наново. Преди 2 години ми се случи следния вариант. Работя на един, имах 4 хардиска. И на единия хард диск работех моята си училищна документация, включително всички уроци за химия, биология, ЧП и какво ли не и така нататък, всичко, което ми трябва. И моя грешката, че не си направих архив, т.е. няма ги на друго място. Харда ми се прецака. Така загубих харда и беше хвърлен на кофата с буклук. Втората година правя същата. Пак прави това нещо, пак тъкмо застигам в момента, в който решавам да си правя бекап, той пък се разваля. Занесъл го преди мой приятел, той ми го отключи, успя да го отвори, извади информацията вътре и го хвърли хард диска, но извадих информацията. И имах късмет с това нещо. И така че да знаете, имайте го това преди сега. Почваме до тук основните работи. Да чукнем на дърво, нещата се потръгнаха. Правилно ли е региона? Да, български, да. България сме. Няма проблем. Може някъде да бъде друг. Българска е клавиатурата, да. Втора стъпка. Добавяне на подреба друга клавиатура. Аз избирам да е английския вариант. Така. Штатския. Добре. До тук бяха основните работи. Продължаваме. Вие, ако си мислите, че е много лесно, забравете. Сега започва много неща да се правят. Затова казвам, имайте търпение. Стъпка по стъпка. Това, че ти, ако не знаеш английски, по-добре си инсталирайте на български или помолете някой да го направи. Аз също правя тези услуги. Мога да ви инсталирам операционна система, мога да ви подготвя всичко и така нататък. Да. Като частно лице и така нататък, мога да ви взема някакви пари. Ако се познаваме, ще измислим нещо, почерпям за живи и здрави. Така че следвайте внимателно стъпките, не бързайте. Аз съм го правил много пъти, така че де факто го правя бързичко, но за вас ще го направя по-бавно. Сега мрежа. Понеже съм включил кабелния, няма никакъв проблем, ще прочете кабелната ми мрежа и така нататък. Но, ако сте сложили пръчка Wi-Fi, тя е представлява една флашка с една пръчка. Тук трябва да ви излезе мрежа Wi-Fi, където ви трябва да намерите коя от всичките в момента наоколо мрежи има колкото щете, вие да знаете коя ви е вашата мрежа. Да кликнете върху него и да въведете паролата за домашната ви мрежа и чак тогава ще продължим нататък, тъй като горе, както видите, пише мрежа. Значи той си има някакви стъпки тук, докато приключи и тогава ще ни каже да продължим. В момента мрежата ми е разпознал. Той предупреждава, поне ни пише, не изключвайте компютъра, все още извършваме настройки, надграждаме нещата, правилно да работи. Ако решите да прецакате нещата до тук, започнете наново. А има и вариант, че може тотално да унищожите харда. Аз мога да рискувам моя хард, защото е 80 гигабайта, майната му.
отива по дяволите в кощето с буклук и толкова. Много е повече 500 гигабайта, 750, 1 терабайт, 2 терабайта, какво правим? Така че имайте го това предвид. В момента не ми е прецакан комп. Просто се рестартирва. Да си надгради това, което е взел, това, което трябва. Що настигнахме до тук, значи нещата ще стигнат и до края. Така, даже не поздравява. Щом до тук гледате, значи имате още малко търпение до края да го изгледаме нещата. Няма да съжалявате. Ако го знаете тези работи, браво на вас. Ма те, с които не знаят, може да го гледате. Да. Може да е дългичко, може да е повече от 40 минути, но пък върши работа. Въпросът не е колко дълго е това видео, а въобще каква информация ще ми даде и ще ми бъде ли полезно това нещо. Така че да знаете. Така, сега започваме другите настройки. Какво трябва да извършите? Настройка за лична употреба и настройка за организация. Ако работите в някаква организация, това е. Ако е лична употреба, това. Напред. Сега. Microsoft така иначе се грижи за потребителите си. Тук иска имейл, който трябва да въведете и така нататък. Само че аз ви казвам, а ви си го направите това. Ще създадете тук. Значи следващите стъпки са имейла, т.е. Gmail, Outlook и така нататък. Следващата стъпка да иска паролата ви. Тогава аз не искам да пиша в момента нито имейла, нито паролата. Ще го направя офлайн акаунт. Ето тук долу. Ограничени функции и така нататък. Искам само да ви покажа как стават нещата. Вие ще го направите както трябва да бъде. Ето. Този компютър ще се ползва от нормално. И ще укъстим PC1, примерно. Персонален компютър е 1. Напред. Парола? Не. Не искам. Тоест, когато включа компютъра, ще ми излезе името PS1 и ще ми влезе без парола. Така. Стандартните неща, местоположение, да намиране на устройство, диагностика, ако нещо се прецака, дали нещо да ви помогне, избор на ръкопис, и така нататък, приемаме нещата да приключи по-бързо. Така, какво искаме да бъде? Развлечение, игри, учебен, творчество, бизнес, ако имате и така нататък, ако нямате бизнес да купувате разни работи и така нататък, след като сте ги направили, приемаме.
щом сме стигнали до тук, значи още няколко минути няма да ни да ни лиши от свободното време. Така че почакаме. Така, ето това. Трябваше да стигнем до тук. Сега. Казвам ви, сега вече може да махнете флашката си от компютъра. Директно, без да се занимавате от тук. Той вече е инсталирана операционна система на компютъра ви. Сега, обаче има един малък проблем. Проблем е следния. Аз махам флашката и при мен няма да има проблем. При вас мога да кажа, пак трябва да влезете в BIOS-а и вместо номер 1 да кажете на компютъра, че искате от хард диска да се зарежда операционна система. Това е особеното нещо. Сега, след като вече имаме операционна система, не сме направили никаква настройка. Вижте за какво става въпрос. Десен бутон, може да сменим иконките. Няма никакъв проблем. Сега, ето това тук. Аз мразя тази част толкова голямо и няма място за всичко. И решавам десен бутон върху самата лента инструменти, настройка на лентата за задачи. Сега ще ви покажа, че не сме нищо ни направили като хората. Така. Искам да използвам малките букви за лентата инструменти. Стана. Така, това е добре. До тук е хубаво. Файлове менеджер. Ето го. Компютъра. Ето го C-то, на където в момента 50 гигабайта ми операционна система чиста, като сложа и другите работи, ще стигнем до края. Информация. Кликваме върху този компютър или My Computer. Свойства. И така. Компютър се заседава, ето го, има устройство, процесор дава, колко е рамта и така нататък, и така нататък. Версията на издание Windows, коя е версия, и какво си, що си и така нататък. Така че горе-долу нещата са такива. Имаше проблем, че ми може да се изисква и настройки, примерно. Така. Ето актуализациите, които трябва да направите после. И така, горе-долу. Тъй като влягаме с компютъра и все още не е активиран до края, в началото ви казах, че там ще бъде да сложите лицензионен ключ или да намерите някакъв кейган и така нататък, който да си го сложите, но преди да сложите нещо, което е кейгана и трябва да изключите всички настройки. Значи, за да сложите на някоя програма някакъв ключ, който не е лицензиран и друг и така нататък, и самата антивирусна програма на самия компютър, трябва да изключите тези настройки. Как се прави това? Казвам ви само на допълнение. Настройки. Влизате тук. Актуализация и защита.
Защита на устройство. Ето, проверка на хардуер. Не поддържа моя компютър, така че да знаете. Така, защита в Windows. Защита от вируси и заплахи. Така, ето. Настройка защита от вирус заплаха, управление на настройките. И сега това защита в реално време. Изключване. Той ще ми попита, ето това сочетение, вие му казвате да. Второто защита от предоблака. Защита е това. Изключвате всички тези неща. Е така да бъдат. Оставате го на една страна, затваряте този. Отивате на контрол панела. Категория малки иконки. И отивате в защитната стена на Windows Defender. Ето това. Промяна на настройките за известие. Изключвате и това. И това. Ето това бъдат. Казвате ОК. Оставате го отключвате. И след това на програмите започвате да слагате своите програми, да слагате краковите, така се каже. Така нататък. След като направите това нещо, връщате обратно всички настройки обратно, както си бяха. Така. И рестартирате компютъра. И вече от тук нататък сте готови за това. И качвате, почвате да качвате програма и така нататък, и така нататък, и си го устройвате както си искате. Настройка на дисплея, драйверите и така нататък. Това изображение не ми е трябва, плътен черен цвят и така да се вижда хубаво и така нататък. Та, това е. За мен беше голямо удоволствие и търпение да ви покажа как стават нещата. Надявам се, че съм ви помогнал по някакъв начин да си направите инсталацията. И до следващия път.